Тук приключихме с втората лекция. Предлагам да преминем към втората лекция, която по-скоро е приятна лекция. Така. Колегата от Русе Лук, сценарист, може да ви представи един филм, който е open source филм. Това е филмът Big Bird Bunny. Заповядайте. Онлайн.
като тези цикли са за началото на май. Една група нива на 200 хит. Добре се вижда обаче. Имаме машина на сън, която ще бъде предоставила и ще има на мощно представление. Кой печели от цялата работа? Общо взето всички, на първо място това са потребителите, т.е. всички ние. Както казах, не можем всеки да си свали самия филм, да огледа колкото си иска пъти, без да се превръща в пират, за разлика от някоя по-друга продукция. И на следващото място това са самите автори. Вече споменахме за промяна на кредита. Освен това, напоследък са модели на рейнгата, които за съжаление в нашата страна не са много доносен бизнес, но на Запад се получава някакви от тях все пак. Освен това, на последно място, самия филм е спонсориран от няколко компании. На първо място това е Sun, WaveMage и Digital Pioneers, които първо са помогнали с техника, но и това не е много. Как максимално нататък, ако имате някакви въпроси. Колко време е отнело рендирането на информация? Ето е интересен въпрос. Някакви въпроси. Няма ми случай подобно да преминем към по-интересната част. Да разгледам сега за всички. Междувременно да спомена за тези листи, които виждате пред вас. Това са анкетни карти. Моята молба към вас е, ако е възможно, аз съм успял да правя някакви графчета. Ако не е проблем за вас да отделите по няколко минути да ги попълните, след това може да ги оставите тук на бюрото. Те са абсолютно анонимни, така че и парична информация няма да изтече, освен вашето мнение. Вашето мнение е ценно за нас. Защо смятаме, че това ще подобри качеството на бъдещите събития, които планираме да осъществим. Благодаря ви предварително.
Thank you.
Бастиан. X3. Окей, това ще бъде да сложа. За около 10 минути. След като ви очаквам отново.